Здрасти, Деси, и благодаря, че се съгласи да се включиш в инициативата Ти и Китай. Може ли да ни разкажеш малко повече за себе си и как всъщност се влюби в китайския език? Аз съм Деси, ама не съм се влюбила още на 100%. Въпросът е много интересен, защото всъщност при мен нещата се случват бавно. Аз преподавам друг език, преподавам английски език и в един момент установих, че в този живот само английския не е напълно достатъчен. Тоест той се превръща в някакъв life skill, да го наречем, нещо без което не можеш. А ученето на друг език, по възможност по-екзотичен, става наложително. И в случая избрах китайския, просто защото ми се струва, че това е езика на бъдещето. А, Всъщност ти казваш, че преподаваш английски език. Може ли да ни кажеш какви са разликите в ученето на английския и на китайския? Сигурна съм, че това са два абсолютно различни езика и има много похвати, които се различават. Ами аз на моите студенти казвам обикновено, че английския е доста лесен език и тръгнах с нагласата, че китайския е сложен език. Всъщност той се оказа по-лесен и от английския в някои аспекти. Говорим все пак, нали, за началното ниво, нали, когато те първа навлизаш в системата. Казвам, че е по-прост, защото всъщност за него се изисква предимно зрителна памет. Тоест, ако си добър в запаметяване на образи, ще ти с една идея малко по-лесно, когато учиш да пишеш иероглифите. Но като граматика, като организация на изречението, да речем, китайския е доста логичен език. И аз това казвам в момента на всичките ми приятели, които, нали, като чуят, че китайски, казват, Боже, Боже. Казвам, не, той наистина е много логичен език. Хванеш ли му логиката и успееш ли да, кажем, да подреждаш изречението достатъчно бързо, си окей. Аз не го подреждам достатъчно бързо още. Тоест, аз знам кое къде трябва да отиде, но още ми е много сложно да ги намествам нещата. Да, между другото, аз също споделям доста често с приятели, че така помагам в школа по китайски език и всеки ахва, всеки се очудва. Боже, колко магическо, как точно китайски език толкова е труден. Всъщност, както казваш и ти, има спецификите си, но като граматика, като словоред, наистина не е чак толкова сложен. Значи всеки език е сложен сам за себе си, нали, тук няма какво да се лъжем. Въпросът е, че ние тръгваме с нагласата, че е супер сложен и за това се отказваме още в началото, без да сме пробвали. Когато пробваш нещо и видиш, че не е чак толкова много, има си правила като всеки език. В този смисъл българския е в пъти по-сложен от китайски, като граматика говори. Да, точно така. А всъщност на теб колко време ти отне, така да кажем, да се пречупиш, да разбереш логиката зад езика и да влезеш в уроците, усвоявайки вече началните неща? Ами, значи аз, когато вие пуснахте този пробния курс, нали, който беше така за проверка човек дали може, дали му е интересно и така нататък, тогава ми стана ясно, че човек ако вложи усилието, има достатъчно време, нали, и всъщност си го постави за цел, може в рамките на едно обозримо време да влезне в логиката на езика. Значи на мен тези 8 часа бяха горе-долу достатъчни да разбера дали мога или не мога. И дали ми се занимава или не ми се занимава, т.е. дали бих могла да се справя с ситуацията. Някъде след първия месец всъщност вече схванахме и логиката, струва ми се, на това как се подреждат думите в едно китайско изречение. Сега някои неща, както ти казах и в началото, нали, в сърцето си ги знам, че трябва да са така, обаче още ми е много трудно да намираш правилната дума за правилното място. Да кажем така. Но Как... нали, така трябва да се забавлява и преподавателя с нашите грешки.
Да, така е. Всъщност ти имаш късмета да бъдеш при Тони и аз тук държа да спомена, че всъщност вие приключихте един цял А1 курс, Да. което си е една голяма стъпка, между другото, за горе-долу половин пролет и едно лято, така се справихте с групата, с която си. Може ли да ни кажеш как откри EduLab и след като вече имаш опит с нас, какво харесваш в нашата школа? Ами те хубавите неща горе-долу стават случайно. Всъщност, моята история с китайски е свързана по-скоро с моето дете, което също учи китайски, точно поради тази причина, че вярваме, че това ще му е от някаква помощ в бъдеще. Нали, с английски е ясно нещата, но е хубаво човек да знае и един по-специфичен език, да кажем така. И покрай него всъщност ходихме на едно представление в подлеза на НДК. Бяха някакви дни на китайската култура или нещо такова. И имаше едни там момчета, които представяха бойни изкуства. И всъщност там се запознах, мисля, че с Бранко. Просто защото тогава пък търсих и преподаватели по китайски език за нашите курсове в университета, нали, в Новобългарски. И се заприказвахме с него. Той ми даде визитка. Оказа се, че познаваме, нали, общи приятели, да кажем така, свързани с китайския. И оттам остана да се чуваме и наистина после вече ви лайкнах страница, нали, както си му е реда, всичко си върви във Фейсбук. Да, всъщност аз помня това представяне в НДК, мисля, че тогава беше един много сериозен дъжд, понеже ние с Бранко и двамата с едни дъждобрани раздавахме флаери. Та много се радвам, че сме успяли да привлечем курсисти. Там някакви китайски сладкиши, които всъщност, нали, имахме някакви по-големи очаквания, но така де. Човек трябва да е горе-долу запознат с различното, нали, за да може да го приема от време на време. Да, абсолютно. Аз ако не се заблуждавам, септември или октомври в Северния парк пак ще има някакво събитие, което ще е доста по-голямо, свързано с китайски език. Мисля, че те си празнуват нещо тяхно. Миналата година бяхме и беше доста голямо събитие с организирана сцена. Така, много не успяхме. Аз помня, че периодично се правят такива представения, да кажем така. И всъщност има няколко центъра вече тук в София, което е много радостно, нали, че всъщност някакси се задвижва интереса към китайския и в общи линии се надявам до няколко години вече хората да осмислят. Говоря за младежите, нали, да осмислят възможностите за това, тези възможности, които китайския би им предоставил. Но така да е, човек трябва да озрее за тия неща. Нали? Не може на сила да му се вмени, че трябва. Да. Добре да идва отвътре, за да му е интересно и за да има, как да кажа, да има желанието да продължи. Всъщност на няколко пъти споменаваш, както и сега, че китайският може да бъде от голяма полза за бъдещето и че хората трябва да се ориентират към него. Може ли да ни кажеш кое ги плаши в китайския език и всъщност кое би било най-полезното за тях за бъдеще, за да знаейки този език? Значи, според мен това, което са си мои лични наблюдения, че човек свързва китайския, примерно, с иероглифите. И смята, че това нещо, нали, изписването и научаването на N броя иероглифа е всъщност много сложно занимание, а то не е чак толкова. В смисъл, не е чак толкова по-сложно от това да научиш някакъв европейски език. Но мисля, че това е което плаши хората и по някакъв начин ги спира. Моите лични наблюдения, нали, в нали, на моето работно място е, че хората предпочитат да кажем корейски или японски, което за мен е малко така странно, просто защото са по-лесни за изписване. Констатирахме същото нещо, когато започнахме да изготвяме материалите за школата, понеже нашият основател Методи Негревски Майк живее там. И точно това беше големият казус. Хубаво, ще преподаваме език,
Ще казваме на хората, че го правим по различен начин, но кое е това нещо, което ще ни различава, и открихме, че би трябвало да бъде културата и културните уроци, тъй като тук в България и като цяло в Европа китайската култура сякаш не е толкова застъпена и най-популярното нещо са китайските ресторанти, които пък не са китайски и са доста така по западен начин се готви и се правят нещата там. Та за това мислим, че културата е много важна. А те имат доста красиви неща, които могат да бъдат разказани. Не само китайската опера и... Искам да ти кажа, че всъщност, нали, когато започнахме този първия курс, ви показах една книжка, която четях по това време на Валерий Петров и за Китай. Всъщност той много, много интересно го е разказал и много интересно е показал живота в Китай, да кажем 50-те години, това, което е видял там на място. Всъщност на мен ми се иска и при нас полека-лека нещата да потръгнат и, нали, и студентите, младите хора принципно да усетят нуждата, да не се плашат, че е трудно. Тоест да усетят, че всъщност има голяма полза, да знаеш дори 3 иероглифа. Понякога това е един много, как да кажа, момент, който да разчупи леда с китайски партньор, да кажем така. Най-малкото да покажеш, че знаеш, да кажеш ни-хао, примерно. Абсолютно. Дали мислиш, че ще бъде полезно е пътуването до Китай, което организираме идното лято. Всъщност трябваше да се състои това лято, но предвид ситуацията нямаше как. Но пък следващото лято предвиждаме един езиков лагер, който ще е предназначен предимно за хората, които са начинаещи в езика и не са се докоснали още до Китай и културата. Мислим, че това ще събуди по-скоро интереса и... Напълно е възможно, въпреки че човек, който тръгва да учи китайски, той вече, да кажем, дори само с самото избиране на езика, вече е заявил своя интерес. И за отиването до Китай наистина би било допълнителен стимул. Сега вече не знам в чисто финансово изражение дали това е постижимо за повечето млади хора на този етап. Сега, ако, нали, работиш и печелиш достатъчно, предполагам, че е окей. Не знам, смисъл, може да е нож с 2 остриета в този смисъл, не знам. Трябва да проверите и да видите как се случват нещата. Звучи примамливо, но също така не звучи много ефтино, да кажем, да кажем така. Защото просто е много далеч. То няма как да е ефтино, разбира се, просто защото е далеч наистина. И човек трябва много силно да е мотивиран за това нещо. Да, абсолютно, напълно права си. Ако намерите начин да стимулирате, примерно с стипендии, с такива неща, да поемате част от пътешествието, сигурно ще има по-голям успех. Но не знам това как става. Да, напълно. Ами опитваме се, ще видим дали ще се получи, изтискаме палци и всичко да е наред. Знаеш, навън все още не е напълно ясно какво ще се случва. Значи, реалната ситуация в момента работи против ученето на китайски. Аз направо ви се възхищавам, че сте се захванали точно в един такъв много специален момент да промотирате китайски език, защото, нали, се свързва в момента с някакви по-скоро неприятни преживявания, нали, в световен мащаб. Така че стискам ви палци всичко да се нареди така, както сте го замислили. Благодаря ти за пожеланията. Надявам се и аз всичко да е наред. Пък и ние бяхме доста изплашени в началото, като започна така кризата, мога да я нарека, защото изведнъж всички хора се отдръпнаха леко от езика, но пък китайците сами по себе си вече горе-долу се оправят от това сътресение и вярвам, че самия език и самата култура не трябва да бъде така отритвана заради положението ние сме хора и правим абсолютно човешки грешки. В смисъл, на времето така беше, такъв негативизъм се свързваше с ученето на руски език. Защото аз и руски съм учила и би трябвало в един момент да мога и да го преподавам. Но мисълта ми е, че, нали, човек, когато свързва език
той го свързва с конкретната страна, да кажем така. И когато нещата не са съвсем положителни, хубави, веднага се забелязва едно такова, как да кажа, пренасене върху език, който няма абсолютно нищо общо с нито политическа ситуация. Да, абсолютно. Но абсолютно. просто ние правим така, хората сме така. Надживяват се тези неща, ама не сме има време да кажем тъй. Може ли да те върна малко по-назад? Ти спомена му един много любим автор Валери Петров, който също има една страст към Китай и не я крие. Каза, че в началото си започнала с тази книжка и тя и по време на самия курс е помогнала на теб и на другите участници да разберете малко повече за Китай. Може ли да ни кажеш какво друго, кои са твоите топ 3, така да кажем, съвета за учене на езика? Освен на четене на книги за културата? Значи език се учи с много време. И всъщност в случая за китайски е с много писане. За съжаление, това няма как да се избегне. Тоест, въоръжавате се с търпение, намирате си време и започвате да пишете, защото всъщност най-смешното в цялата ситуация е, че ако не го правиш всеки ден по-малко, все едно не си го правил. Понеже нашите часове бяха в събота и неделя, а когато записах курса, бях безумно заета на работа, нали, с цялата тази пандемия и всичките свързани с нея неща. Та е имало дни, когато, примерно, аз през цялата седмица не съм имала време въобще да си отворя нито китайски, нито нищо друго. И в петък вечер установявам, че аз от съботата предходната абсолютно не си спомням нито иероглиф, нищо. И се започва едно голямо писане. Сега това, което направих това лято, се опитах поне, беше всеки ден по мъничко, поне по един иероглиф, да си го пиша по 10 пъти в тетрадчица. Пак не ми се получи, но поне вече разпознавам, че някъде нещо съм учила. Така че всеки ден по малко, дет се казва по един. Чакай сега, ето, тук моята китайска купичка. Супер! Може ли да ни разкажеш повече за това? Аз го видях някъде, дали беше от вас или в нещо, което е свързано с вашата страничка. Но това е купичката ми с думи, фрази и така нататък, които би трябвало да знам. Нали? Защото съм ги учила. Но, примерно, какво пише тук, бога ми, не пише тук е. Дуй, зайдзър. Обаче, нали. Нищо, въпросът е похвален, че можеш да го прочетеш и разпознаеш, което пак е доста сериозна стъпка. Идеята е обаче да не залагаме единствено и само на пинин, нали? Ние искаме да можем да се прочетем самия иероглиф. Ако докараме и тоновете, екстра ще но не можем да ги докараме на този етап. И всъщност другото ми нещо е, аз от време на време се хваля във Фейсбук, разбира се, ще ти покажа и на тебе, моята тетрадчица. Чертореди ли са това? Аз купих това нещо за детето, нали, тетрадка за писане на иероглифи и понеже той така е над тия неща, аз казах, че едната тетрадчица ще си я взема за мен. Супер! Там насетне така, Тони каквото ни е давала, аз каквото съм се сетила, каквото ми е направило впечатление, съм си го писала. По едно време така, може би е хубаво да си ги подреждаш думичките, примерно или тематично, или да кажем, това ми е страничката с глаголите, това ми е страничката с предлозите, това ми е страничката с местоименията, за да мога първа страница местоимения нали? И така. Ясно, супер. Много ти благодаря за това, че сподели с нас твоята система за учене на китайски език. Какво в материалите на EduLab и в подхода на Тони всъщност ти помогна най-много, за да се впишеш и да започнеш? Аз всъщност от нея, вече като преподавател, научих доста неща, въпреки че, нали, мога да твърдя, че съм опитен преподавател и аз. Но в общи линии, как да кажа, гледната точка на този, който го учат, е малко по-различна и всъщност
разбрах, че е много важно да си ужасно търпелив. Значи няма друг човек като нея с такова търпение да обяснява и да е толкова, как да кажа, положително настроен. Казва, браво, вие просто не подозирате колко много неща вече можете да кажете на китайски. Вие не го осъзнавате всъщност колко сте добри. Едно такова отношение винаги помага, нали? Дава, поне на мене ми дава стимул да каже, някой каза, че съм много добър по китайски, супер. Но материалите ви са, как да кажа, вие сте се опитали да ги структурирате по начин, по който да са полезни в няколко аспекта, да кажем така, защото, нали, има теми, които са от ежедневието, т.е. да можеш да се оправиш, нали, на улицата, сигурно е полезно, ако си на място. Да можеш да си поръчаш с елементарен китайски, да си купиш нещо или да си поръчаш нещо в ресторанта, е окей също. Смисъл, то е ясно, че няма да се оправиш на 100%, но пък показваш на човека отсреща, нали, желание за комуникация. Ние това се смяхме в групата, че ние хубаво ще си го посочим и ще си го поръчаме и ще си зададем въпроса правилно и няма да разберем какво ни отговаря продавача отсреща. Но така да научихме се да се пазарим и всъщност накрая, като направихме един примерен тест, да кажем за първото ниво, се оказа, че вече се казва, групово се справихме много добре. Супер, много, много се радвам за което. Ни подготвяте, нали, ни подготвяте и евентуално за тест, ако някой реши, че това му е необходимо. Но добре са обяснени и всъщност аз предполагам, че и другите ви преподаватели са супер, но ние Тони някак си свикнахме с нея и си искаме нея. Много се извинявам предварително на останалите преподаватели. Няма никакъв проблем. Да ви дадем шанс, нали? Но просто няма такъв търпелив човек като нея. И толкова допълнителни неща. И в слайдове ни намери. Въобще. Супер. Аз задължително ще й кажа да изгледа цялото интервю до края. Ние имахме миналата седмица интервю с друго момиченце, което е на неделен курс с нас. И тя може би през 10 минути, в които си говорехме, държеше във всеки един въпрос по някакъв начин да вкара ползите на това Тони да бъде преподавателя и човека, който събужда интереса към китайския. Така че съм сигурна, че... Ако избере това за кариера, мисля, че ще бъде един много добър и търсен преподавател. Да, така е. В края на нашето интервю, може ли да ни споделиш какво пожелаваш за себе си и какво пожелаваш на нашия екип от тук нататък? Ами аз на вас много ви се радвам, защото всъщност нали, това го казвам съвсем честно и също и като организатор на някакви курсове. В смисъл, похвално е, че можете да си позволите удоволствието някой да пробва първо и в смисъл да пробва безплатно и после вече да прецени дали иска да продължи или да не продължи. В смисъл, това е хубаво, че се случва, защото наистина китайския не е език, който можеш да учиш съвсем на сила. Тоест аз дори да ми е наложено от външни обстоятелства, пак искам да пробвам дали ще ми се получи. Така че това е много похвално и ако можете да продължите във времето да го правите по този начин, би било супер. Нали, говоря като потребител. Личното отношение също е много важно. Предполагам, че просто то е и до човек. В смисъл, че не е само като... Не го гледам само като бизнес, но ние си създадохме една много, много интересна група в Фейсбук. И това също е много, много... В смисъл, не се ограничаваме само с самите уроци. Аз се чувствам като част от някаква група, от някаква общност, която горе-долу се събрахме хора
на един акъл, да кажем. Аз не мога да съм по-щастлива, че се чувстваш по този начин в школата и че сме... Приятно ми е, да. Да. Не знам как са часовете на живо, дали се случват, в смисъл на живо присъствени, нали, на място. Нямам представа там как се случват, но говоря за онлайн курсовете. Аз имах колебания дали да продължа, защото, честно казано, нали, китайски го уча за удоволствие в момента, а не защото непременно смятам, че ми трябва за някаква кариера и така нататък от тук насетне. Но го уча наистина, защото развива мозък. Моя мъж каза, че нали, това е било едно от нещата, които поддържа мозък работещ през годините. И така на сега казахме, почваме да учим китайски. Той продължава да почва, но аз ето вече съм, кажи речи, на второ ниво. Поздравления за което. Добре, Деси, много благодаря отново за отделеното време. Благодаря, че беше толкова интересен разговора с теб. Пожелавам ти страхотна неделя и остатъка от събота. Ами, мерси. Подобно ще се видим някъде в началото на октомври, разбрах аз. Да, тогава започва А2 курсът. Добре, ама започва с Тони, нали? Разбира се. Да. Тя е запазена специално за вашата група, която решава да продължи. Така ще се опитаме да организираме нещата по абсолютно същия начин, за да може всичко да ви е познато и да продължите с пълна сила. Може и малки изненади сега, няма нищо. Винаги. Просто нямам право дори това да издавам. Добре. Чао, да си хубав ден. Чао, приятно ми беше. Чао.